Къде отец Януари намира сили в себе си и дразновение да се бори с всичко това, което Бог му предостави като изпитание до този момент, вече си отговорих на този въпрос. Силата, двигателя, която го движи, аз съм сигурен и съм убеден, че това сте вие. Хората, верният народ, който днес е изпълнил този обновен, прекрасно украсен, велелепен, както казва отец Януари, малък, но хубав храм. Ние бяхме тук в първите дни на неговото пребиваване тук. След това така се случи, че пътьом минавайки от тук, още веднъж минахме по средата на всички тези ремонтни дейности. И ето ни сега отново тук, събрани в вече новия храм, в новия Божий дом, в красивия Божий дом, в домът, в който всички вие, съм сигурен, сте положили всеки по силите си усилие, за да се стигне до тук и дай Бог от тук нататъка да дава сили и на отец предстоятеля и на всички вас, без които той сам е за никъде, да ви дава сили, за да може да продължите от тук напред и да завършите това богоугодно дело, да придобие този храм още по-величествен вид и както вчера отец Януари обяви на Светата литургия, дай Бог един ден това да се нарича света обител и тази света обител да носи името на най-големия български светец, на най-голямата българска светиня, а именно името на светия наш преподобен отец Йоан Рилски, чиито мощи ние по велика милост и с Божие благословение имахме честта и огромната радост да донесем във вашия богоспасяем град за молитвено поклонение на вас, на всички, които идвате тук и със страх Божий и трепет в сърцето и искрена молитва пристъпяте към светите честни мощи на светия преподобен Йоан Рилски, за да изпросите благословение за вас, вашите близки, роднини и домове. Възлюбени в Господа, брати и сестри, аз трети ден съм тук с моя събрат и отец Неофит, който е игумен на старославната Чипровска света обител, в която се покоят частицата от мощите на свети Йоан Рилски. Трети ден съм в духовно вълнение, когато виждам как трудовете на човек, изпълнени и с молитва, разбира се, Бог веществено облича, Бог веществено дава, за да може да се радва Той на тях и с още по-голямо дразновение и устрем да върви напред. Слава на Бога за всичко! Нека да молим се подателя Бога по молитвите на светия Иван Рилски, да дарува здраве на него, на цялата ви енория, на целия ви град, на всички наши брати и сестри в нашата страна и извън пределите, за да можем да се събираме в домовете Господни, да молим Бога искрено и само и единствено да ни дарува здраве, крепки сили и духовно просветление. Защото без духовността, брати и сестри, ние сме празни, ние сме загубени, ние не съществуваме нито за Бога, нито за света. Тъй, че
Нека с искрена молитва да пристъпваме не само тук, във всички храмове в страната, да се молим на Бога и да му благодарим за това, че все още, въпреки нашите толкова много и безкрайни прегрешения, ни търпи, ни закриля и ни милва. Сам Той претърпя още в житейския си път на земята какви ли не обиди, хули и прие кръстна смърт, за да изкупи нашите грехове. И ето в утрешния ден Светата Православна Църква ще отбележи въздвижението на Светия кръст, честен Господен. Кръстът, на който Христос сам умря, сам изкупи нашите грехове, за да бъдем ние верни нему и нищо не поиска от нас, освен чистата ни и искрена любов. А в много пъти ние и това не можем да му дадем. И не любовта изцяло към него, а любовта към ближния, милосърдието, състраданието. Това е лептата, която Господ Исус Христос иска от нас. Малцина от нас му я даваме. Много сме взели, но малко даваме. Нека повече да даваме и повече ще ни се дава. Нека в утрешния ден да се съберем отново тук, да се поклоним на честния кръст Господен и да молим Бога единствено и пак повтарям, само за здраве и духовно просветление. Нека бъде честит този празник. 3 дена Свиленград празнува. Днес храма е пълен и вчера беше, и онзи ден, и утре, и така да пребъде. Да се събирате тук, когато можем и ние ще идваме, да се събираме заедно, да отправяме своята молитва и благодарност към Господа Бога Исуса Христа и вашият небесен покровител, помощник,